Първо още веднъж да изкажем своите съболезнования към близките на загиналите, към техните роднини, на министрите, които добре си свършиха работата, здравеопазването, пожарната и всички останали. И да ви уверя още веднъж, че към никого няма да има нито закрила, нито пощада. Много ясно са отрегулирани всички процеси в държавата. Конкурси, строителен надзор, приемателни комисии, където всеки се подписва и си носи своята отговорност. И всяко длъжностно лице, което не си е свършило работата, ще бъде подведено и под съдебна отговорност и ще му бъде поискана и политическа отговорност. Въпрос на дни е да завършат всичките експертизи и действително призовавам и опозицията да изчака няколко дена, докато течат проверките на прокуратурата и Националната следствена служба. Мога да ги уверя, че както винаги, никога не сме пожалили. До там, докъдето е вината, до там ще се носи отговорността. Това мога да ви уверя.